Здравейте на всички! Добре дошли на BSD.com трака на OpenFest. Много се радвам, че залата е така пълна, значи поне сме събудили интереса ви. И първата лекция днес ще ви я разкаже Йордан Георгиев. Здравейте! Здравейте, аз се казвам... Здравейте, аз се казвам Йордан Георгиев и днес малко ще ви поговоря за BSD и съответно да ви запозная така малко по-повърхностно с това какво е BSD, какви разновидности има и евентуално, ако ви хареса, да започнете да го ползвате. Няколко думи за мен. Аз съм системен администратор от... Чуваме ли се? Да. От около 5 години, от няколко години се занимавам с BSD. Защо? Защото съм видял някакви плюсове, които в Linux ги няма. И съответно ще ви ги представя. Надявам се да са плюсове и за вас. При да започнем, най-често срещаният мит е, че BSD не поддържа ваши хардуер и няма смисъл изобщо да се пънете, да го инсталирате, защото той няма да тръгне. Това не е така. Основният хардуер, който използваме в нашето ежедневие, работи и под FreeBSD и под другите BSD-та и няма абсолютно никакъв проблем. Ако случайно някой от BSD-тата или няма съвместимост с нов хардуер, то ако излезне драйвер за Linux, почти веднага се портва и съответно може да го използвате и вие. Една от основните трудности, които аз съм срещал в използването ми на FreeBSD е това, че дефолтният редактор в Unix е V. Аз V не използвам. По-скоро не използвах. И е хубаво поне да знаете как да влезете в Insert Mode, след това да запишете файла и това е. По принцип не знаех как се работи с V. Не си почетох manpage, което беше тъпо. И затова трябваше с еко да си пиша някакви конфигурационни файла, за да мога да си подкарам мрежата. И след това да си инсталирам NAN, което аз предпочитам. И съответно, хубаво е да прочетете Handbook. Колкото и да грубо да звучи, там има всичко това, което днес ще ви разкажа, ако не и много повече. Написана е много хубаво документацията. И малко думи за документацията под FreeBSD. И е по-скоро под BSD, нали? Защото не е само за Free. Много по-малко е като това, което сте срещали в интернет за Linux, примерно за Ubuntu или за Fedora или за нещо подобно, поради проста причина, че много са по-малко ентусиастите, които пишат. Смисъл, как точно да се изразя, не знам, но идеята е, че няма много блогове, няма много форуми за него. Но е, че има много хубава документация, която е истинска документация не описва, аз имах проблем с това, направих това и това стана, защото в вашия случай това може да не работи. Реално, манпейджовете, примерно, са написани в повечето случаи от разработчици на софтуер, което е един голям плюс. По принцип, цялата документация се пише най-вече от разработчици, които мислят, че могат да кажат най-добре как работи техния код. И сега вече да поговорим малко за самата концепция на BSD и това как се разделя операционната система от приложенията, грубо казано. В общи линии BSD се инсталира като една base система, което означава, че има SSH, има мрежа, има текстовия редактор, няма примерно MySQL, няма Apache, няма разни глупости, които ви пречат. Реално тази base система означава, че имате всичко необходимо и най-минимално, за да се вдигне едно BSD и да можете да почнете да инсталирате това, което ви трябва. Всичко, което искате да инсталирате, то отива в USR Local, което е User Land файлове се водят. Реално, ако искате да си преинсталирате BSD-то, просто махате тази директория и имате ново FreeBSD. Всъщност тази концепция е за всички BSD-та. Значи и под Open, и под Net, и под Dragonfly това нещо ще работи. Лесен апдейт. С тази команда можете лесно да апдейтнете вашето BSD през binary файлове, не да го компилирате. Процесът отнема много малко време, без
да засяга софтуер, който е в Userland. Това е много важно. Вие можете да си смените кърнела, можете да си смените SSH-а, но няма да си смените примерно MySQL-а и Apache-то. Което за мен е един много голям плюс. Защото, примерно, ако искам това нещо да го направя под Debian, трябва да си смена кърнела, трябва да си смена най-вероятно Dev и още куп глупости, които не знам какви са. Докато така, те са ми казали хората, имаш бейс система, смеяме и това е. Пакетен менеджер. Може би един от най-добрите. Реално, какво представлява? Една структура от директори и поддиректори, в които има makefile. Makefile-овете, грубо казано, ще опишат как да се компилират нещата, откъде да се изтеглят, с какви пачове да се наложат. И това е. В смисъл, просто и ясно. И това се казва ports. Нали? Можете да си инсталирате тези приложенията, грубо казано, в BSD, с find, за да ги намерите, с CD, за да отидете някъде, с make, make-config, примерно, да ги конфигурирате, make-install, да ги инсталирате и така нататък. Вече има и по-модерен начин, който е с PKG. NG означава New Generation, като много синтаксиса наподобява синтаксиса на апата UNUM. В смисъл имате install, delete и просто и ясно. Другия начин, който можете да използвате първоначално за инсталация на някакви пакети, евентуално да си обновите самото дърво с makefile-овете, е sysinstall. Sysinstall е инструмента, който инсталира вашето FreeBSD. Като бутнете от диска, се стартира този sysinstall и съответно прави инсталацията. С него можете, примерно, ако имате FreeBSD, да си инсталирате второ FreeBSD в някакъв друг партишън, което е готино. Един от най-големите плюсове на BSD е, че имат много добре портнат ZFS. ZFS е нещо хубаво, което повечето Linux хора не го разбират. Вчера се опитах на някакви хора да го обясна. Те казаха, ами той Linux го може това нещо. Защо? Защото, примерно, това е файлова система, която в себе си има RAID, може да прави пулове, да речем партишъни, и има още хубави неща, за които след малко ще ви разкажа. Реално с ZFS-а си махате MD-админ, например, за да си прави той, нали, аналог в Linux, от BSD го няма. LVM също махате и оставате с един инструмент, самата файлова система ги върши тия неща и не трябва да разчитате на още някакви неща. Има много хубав кеш. Кешът е разделен на няколко вида. И той може да се управлява от loader.conf, който е, грубо казвам, файл, през който можете да конфигурирате BSD-то. Като неща, които се стартират като модули, грубо казвам. Съответно, първото ниво на кеш е RAM. Този RAM можете да го контролирате. Кажете, примерно искам 4 или 8 гигабайта RAM, само за ZFS-а да може да работи и да кешира някакви работи. След това можете да кажете, имам SSD, искам то да се използва също за кеш. Само че кеш, който е в SSD-то, той вече се използва за други операции. Примерно той помага за дедупликирането, което ще кажем след малко какво означава, и за лога на файловата система. Демек можете да си изнесете самия журнал на SSD-то, за да може да се ускори съответно писането по самия масив. Друга много хубава опция, която има на ZFS е deduplication, което какво означава? Ако имате 10 филма, които са едни и същи сложени върху един пул, съответно те вземат място само като един филм. Нека ако файловете са идентични, вземат се по-малко място. Не като в Linux, примерно слагам, копирам един файл и вземат два пъти повече място. ZFS това... Съответно, ако е включена, нали, опцията, казва, няма проблеми. Копирам го, но не взимам повече място. Като това е операция, която много хаби процесор, трябва да го имате в предвид. Ако ще го слагате, трябва да знаете защо го слагате и
има ли смисъл да го слагат. Също така има компресия, която може да ви позволи да смачкате някакви, примерно, текстови файлове, за да вземат по-малко място. За картинки и видео не бих казал, че е разумно да се използва. И мисля, че такава файлова система има още 2-3, които знам, които са подобни, но под Linux не знам такава да има. Значи BIRTF-ът, което сега излиза, е подобно, но половината от нещата ги няма. Моля? Има го, ама е по-старо като версия. Да, през Fuse. Друго много хубаво нещо са джеловете. За да ви обясня какво са джеловете, трябва да ви кажа какво е чурут реално, или chain чурут. Ако искаме един процес да бъде изолиран от самата система, можем да му кажем, това е твоята root директория, работи в нея. Реално, за да не бъдат засегнати неща, които са извън чурут. Това е, грубо казвам, способ за подобряване на сигурността. Примерно MySQL или Apache-то може да ги изнесете в някаква друга директория и там да си работят. Всъщност за MySQL не е добър пример, но за Apache-то да. Java под FreeBSD много прилича на OpenWZ. Той е реално един контейнер, който притежава няколко функции, които са повече от обикновения чурут. Реално, освен че си има своя част от файловата система, си има свои юзери, защото иначе си използва системните юзери, ако е обикновен root. Съответно може групи, съответно root юзера може да е даден на друг човек. Напълно виртуализира мрежата. Това означава, че можете да си вдигате тунели и каквото още се сетите. Единственият недостатък, който в момента аз се виждам е, че се използва същия кърнел, който е на самия сървър, на основния сървър. И реално всичките виртуалки използват кърнела на майката, грубо казвам. И според мен е по-бърз и по-стабилен от OpenWZ, но това е един друг въпрос, който малко така някои хора могат да приемат религиозно, затова няма да го продължавам. Ако искате да мигрирате, трябва да знаете, че командите са малко по-различни като синтаксис. Не всичко, което сте свикнали като команди, ще работи под BSD. Реално, примерно, аз съм свикнал под Linux да пиша find и от директорията, в която съм, да започна да се извършва find-а. Обаче в FreeBSD това не мога да направя. Трябва да сложа една точка, за да покажа текущата директория и вече find-а да работи. Също така, командите в BSD приемат първо, примерно както е в случая с TL, трябва да сложите минус safety и след това да си покажете файла. Значи първо приемат аргументите, които са за конфигурация на командата и след това вече допълнителните елементи като файлове към тях. Иначе съвместимостта е страхотна. Почти всичко ще ви работи. Шела. Най-вероятно всичките работите с Bash с може би 5 изключения в стаята най-много. За съжаление в FreeBSD хората са казали, че не е това дефолтният shell и е хубаво да се използва друг. Като много хубаво са си го описали хората в документацията, че не трябва да си слагате Bash на root юзера. Аз съм го правил и какво се случи? Ами махнах Bash и след това нямах късмета да се логна в машината. Защото изтрих цялата user local директория и си отрязах клона. Иначе машината си работеше, просто трябваше да застана на монитор и съответно да си сложа нов shell и да мога да си го използвам. Затова се чете документацията. В BSD има един user Tor, който ако го видите, че той е с user ID 0 и group ID 0, което означава, че е root потребител, първоначално можете да си помислите, че някой ви е хакнал. Ами не сте си прочели документацията, защото там е описано, че този юзър се използва точно за тази цел. Да си сложите един баш и съответно да си експериментирате с него. А root юзъра си удържите чист, за да нямате проблеми. Не знам дали сте виждали човека, който е писал GPL, който го е създал. Най-вероятно можете да сте го виждали по интервюта BOSS.
той с това казва, че е свободен. Обаче този свободен лиценз, който е GPL, не е най-свободният, защото в него се казва, че ако нещо е open source, то трябва да си остане open source. Което някакси така ограничава свободата на създаващи се софтуер. Докато BSD лиценза е много кратък, много ясен и той гласи горе-долу следното, че вие може да правите абсолютно всичко с сорса, можете да го затворите, но ако създадете продукт, трябва да поменете кой е източника на вашия сорс. Като източник на сорс има, нали, първичния сорс, не това вече, което сте променили. Като по-късно ще дам няколко примера за фирми, които успяват да продават BSD код леко преправен. И сега ще ви дам няколко примера за FreeBSD базирани операционни системи, които за начинаещи ще бъдат много полезни. PCBSD реално е Desktop BSD-то. Desktop имам на предвид, че най-лесно се инсталира до работен Desktop вариант, в смисъл такъв, че натискате няколко бутона и вече имате Desktop с къде, с някакъв браузър, с някакъв мейл клиент и така нататък. Къде, ето, примерно в текущата версия 4.7.3, а през PBA, реално това е инсталатора на binary файлове, на binary пакети. Някой е компилирал за вас, примерно Thunderbird, Firefox, вие кликате два пъти и вече имате това, което ви трябва. Същото много готино нещо в FreeBSD е това, че има Line портнат и че поддържа почти на 90% Linux Abito. Abito е, грубо казано, през това е такъв слой, през който можете да ръмвате обикновени линуски приложения, които вече са компилирани, вместе ги използвате. Примерно за Skype официален порт няма, не съществува. Можете да си вземете Skype, примерно, за Linux и да си го пуснете и той ще върви. Друго много важно нещо е, че има менеджер на джелове. Вие в PCBSD можете да си създадете обикновен джел, за който споменах преди малко. Можете да си създадете, мисля, че се казваше Wife of State и след това дава черен екран и се рестартира. Значи трябва да махнете акцито. PuffSense е нещо като MikroTik, само че по-готино. Защото е open source. В смисъл можете да му видите сорса, можете да го чоплите. Реално има web интерфейс, което е супер, нали? С няколко клика можете да вършите някакво интернет доставчика, да ги балансирате, да си направите VLAN-и, да си направите bonding, да си направите VPN, да си направите DNS, да сложите шейпъри на всеки юзер както искате. Просто може да направите абсолютно всичко. Единственото нещо, което не съм тествал и не знам дали много работи, е да пуснете PuffSense като Wi-Fi рутер. Но ако не, просто ще си вържите вашия wireless рутер като бридж и пак PuffSense ще ви управлява мрежата. При нас е още по-интересно нещо за домашни нужди. NASA, грубо казано, е някакъв компютър, който сте включили във вашата мрежа и съответно можете да си слагате файловете там и всички в вашия дом или офис да го използват и да гледат какво се случва там. Като пак е с web интерфейс, всичко става с няколко клика на мишката и идеята е, че примерно използва ZFS за файлова система. Всичко, което разказах за ZFS, го има и тук приложимо. Стабилен е. Redundancy-то на дисковете се поддържа пак от ZFS. Можете да създавате копия на този сторидж върху друг сторидж, което за нещо безплатно е направо уникално. И при това не мислите, кликате няколко пъти и сте готови. Тук съм изборил протоколите, с които можете да се вързвате към него, но не знам защо го направих. Реално всичко, което го имате като операционна система, може да се върже. В смисъл, няма реално стандартен протокол, който е базов и той да го няма в себе си.
Още по-готино, че има плагини. Може, дори можете вие си напишете собствени плагини. На сайта ми е описано как става това нещо. Но за мен е един от основните плагини, че мога да си сложа торент клиент там и моят компютър да не се натоварва. И в същото време там да имам един media сървър. Като media сървър означава, че той ще взима файловете и ще ми ги подава по мрежата по някакъв начин. И примерно през смарт телевизор или през обикновен лаптоп, съответно можете да гледате филма. Реално не е необходимо цялото ви семейство сваля един торент или си го прехвърлят. Така, значи това, за момента говорихме само за FreeBSD, обаче в BSD света има още няколко BSD-та, които си заслужават усилието да ги понаучите и мисля, че ще ви бъдат много полезни. И затова искам да спомена накратко за какво те биха ви били от полза и да ви ги разкажа. NetBSD. NetBSD се слави с това, че можете да намерите в сайта им снимка на тостер, който има NetBSD. Не знам защо на някому трябва в тостера операционна система, но факт хората го правят. Освен за тостери, става за много други embedded архитектури, става и за сървъри, става за абсолютно всичко. Абсолютно функционална операционна система, която поддържа 15 процесорни архитектури и 57 различни хардуерни платформи. Като няма да спирам каква е разликата между двете, защото така малко ще се оплетеме, но да кажа, че може да работи на всичко, което е създавано в момента почти. Поради това, че работи на много малки машинки, грубо казано, тя се използва много embedded неща. Примерно сториджи, свичове и всякакъв такъв тип устройства. И най-важното за мен е, което в другите BSD-та го нямат, има Xen. По принцип, аз си мислих, че Xen е доста сатар, версия 3, защото така в сайта им пише. Но Мишо вчера ми каза, че съответно е 4.2, което означава, че е актуална версия. Реално можете да си ръднете едно NetBSD, което според мен в дадени моменти може да е по-стабилно от някой Linux. И върху този Xen да си ръднете, примерно, Linux, Windows или каквото искате. Следващото, може би по-популярно BSD е OpenBSD, като то се слави с най-високата сигурност до момента. Когато отворите техния сайт, веднага виждате следния текст. От много години, мисля, че ако не се лъжа от 2004 година, няма открити security бъгове в base системата, които са за отдалечена атака. Ако дадете на някой shell, той ще ви намери цаката и ще ви събори машината. Но говорим за обикновени атаки, които са насочени отвънка навътре, което е готино. Там реално хората са събрали и се казали, ние ще правим най-сигурната операционна система, поне според тях. А към момента не знам някой да прави нещо по-стабилно. Реално, когато те девелопнат нещо, има екип от няколко човека, които започват да фиксват само security бъгове. Има и тулове, които са за тестване на софтуера, за да може да се намерят някакви слабости и всичко да се оправя много по-бързо, отколкото в обикновения случай. Там не се иска ние обикновените потребители да отидем на някой да му напишем в bug track-а това е проблем и той да го види след 2 месеца и да го прави след 4. Хората мислят за това нещо, което е най-големия плюс. Реално PUF произлиза от PUF е фаерволът под OpenBSD, който е портнат за FreeBSD и в FreeBSD е един от най-известните. Като PUF има страшно много възможности. Само за да не навлизаме така в много голяма специфика за PUF, ще ви кажа, че примерно имам един списък от 200 000 IP-та, които искам да ги блеклиствам. По принцип, ако го направя с IP tables, перформансът пада и не работи. Потребно се измисли обаче нещо, което се казва IP-сет, където мога да набия всичките IP-та, да се направя една хаш таблица и да си го използвам в 15 минути. И съответно да го
да го използвам в IP Tables. В PF това нещо е решено вътрешно. И перформанса не пада. Можете да набиете половин милион рула, си остане същия. Което според мен е за някакви защитни стени е също много, много използваемото. Всъщност има начин да вържите PF с някакъв ваш апликейшън, който да създава динамично таблица и да я налива в PF-то, PF-то да я използва. Което в IP Tables не знам как става. Май няма как. Също много готин инструмент е RelayDA. Всичките ми познати винаги ми разпраха за RelayDA. Аз си написах презентацията, пак всички ми разпраха, че трябва да го включа. Обаче не го бях ползвал и понеже трябваше да сменяме ние load balancer и смених RelayDA-то са. Нали, моя load balancer с RelayDA. Ефектът беше 4 пъти по-малък лот, което за мен е супер. На еднотипен хардвер. Значи работи 4 пъти по-бързо, примерно така прокси. Като RelayDA, освен че може да прави load balancer, той може да върже външни портове, грубо казано, да ги препраща на вътрешни като машини. Реално RelayDA-то има може би 5 механизма, с които да препраща пакетите по някакъв начин. Това е нещо много... много универсално прокси. Нали, мога да в момента ви говоря някакви неща, но предпочитам да го избегнем. Ако ви трябва нещо за прехвърляне на някакви пакети и за връзване на някакви портове от вътрешна във външна мрежа, това е ваш човек, разгледайте го. Като в OpenBSD има много-много вътрешен софтуер, който е направен точно за да бъде сигурен и да работи. Всеки, който на Linux си е използвал SSH, той използва OpenSSH. Аз не знам в момента Linux дистрибуция, която е използва някакъв друг SSH сервер. OpenBGPD, примерно. Много хубав пример. Примерно AMSIX, който е един от най-големите европейски екшенджи, го използват. Понеже времето не ни много остана, накратко ще кажа, че този софтуер, който е изписан, неговата цел е да бъде сигурен. Да не бъде софтуера, в който може да има много бъгове. Примерно, между другото, ето пример, OpenBGPD-то не е пипано от години, защото е направено веднъж, работи и само се правят някакви малки фикшчета, които евентуално излизат. Dragonfly е изгледано преди няколко години от това, че FreeBSD не се е справил с работата с много процесори, грубо казано. И тогава в мейлинг листа на девелоперите един човечец се казал, тук имам някаква идея, но всички останали, грубо казано, са го нахранили. И той е казал, fork и си правя нещо мое. Реално там кърнел е така създаден, че всеки един процес да може да си стои върху CPU кора, на който работи. За да се използва максимално този кор. Един пример, който мога да ви дам е, примерно да тествате на една машина с два CPU сокета, MySQL, да видите какъв е перформанс. Да мигрирате този MySQL на машина с един CPU сокет, със същия, съответно с два пъти по-малко RAM и два пъти по-малко CPU корове и да видите, че лода ще падне два пъти. Това се дължи на факта, че MySQL се пренася между процесорите постоянно, между коровете и става една буза. Това нещо е направено за да реши такъв тип проблеми. Като Dragonfly може да използва абсолютно всички FreeBSD пакети. Той е FreeBSD съвместим. Реално от него можете да използвате кърнела и файловата система, която е на следващия слайд. И ще разберете защо пък тя е много по-специфична и е много по-хубава. И още няколко думи. Има и V-кърнел, което е виртуален кърнел. Използва се за да може в юзер лента да се стартира друг кърнел, което може да ви позволи
да си дебъгнете кърнела, да изолирате някаква среда и да си направите някакъв джел. В Dragonfly има една файлова система, която се казва HammerFS. Хамъра от моя гледна точка е заместник на ZFS. Мисля, че ако се движи както в момента напредва, най-вероятно ще замести ZFS-а, има да е дупликейшън. Съответно, ако крашне файловата система, не е нужно да изпълнявате FSCK. Демек, всичко се реперва онлайн на теория. Имате снапшоти. Снапшотите, грубо казано, се създават или когато вие искате, или има един крон, който ги създава всеки ден и ги пази 60 дена назад. Реално вие можете да не си изграждате бекъп система, защото тези снапшоти са live, така да ги кажем, и постоянно можете да си извадите някой файл от там и да си го върнете. Има real-time log, който може да ви позволи да прехвърлите файлове от основния сървър на някакъв слейв, реално да можете да си мултиплицирате файловата система на много места. Или съответно да си създавате бейкъпи. Но това може и през снапшотите. Го правите, за мен снапшотите са ни от най-добрите решения за това нещо. Пак има deduplication. Интересно е, че когато изтридете файл, той не се изтрива както си го представяте, че веднага ще се освободи място. Реално това може да ви позволи да го ресторнете лесно. Но всяка вечер пак има един крон, който върви няколко минути, изтрива тези файлове и ви освобождава памет. И още нещо много хубаво, за което само съм чел, не знам как работи и не съм го пробвал. То е HammerFS влезен в Database Mode, което реално е Key Value Storage. Нещо като Memcache, само че на диск. И реално, вие искате нещо, то веднага ви се дава. И това според мен е също много приложимо на доста места, най-вече за web. И какво хората са направили с BSD за пари? OSHX и iOS са Darwin, което е, грубо казано, FreeBSD, малко Apple-ски код и малко още някакъв друг код, който не си спомням какъв беше. Но реално, когато някой ви сравнява OSHX с Linux, му кажете, че изобщо не е в час. Също така, Apple са осъзнали, че BSD-та са хубаво нещо и wireless рутера им, Time Capsule-та използват не BSD, още някои големи вендори за мрежово оборудване, като Juniper, техният Junos, съответно е базиран на FreeBSD, ForceTNOS пък е базиран на NetBSD, това пак са едни случаи, които са по един рак. Имах сериозни неща. Примерно Dell го използва за сториджи, има го за решения като AirPort, за някакви security, gateway на McAfee и на много други места. И с това презентацията свърши. Надявам се поне на някой да му е харесало какво е BSD и съответно да почне да го използва. И следващия OpenFest да имаме повече лектори за BSD-кона. Сега имаме 15 минути почивка и след това Мишо ще ни говори за MTQ, ако не се лъжа или нещо подобно беше. MQTT, да.